Вариационен анализ, предвидения в учебните помагала, калкулатор, разработен с програмните възможности на Microsoft Excel. Задача да се опише разпределението на процента от нуждите от хартиени продукти, които се задоволяват от фирма HBAT, променливата X22. Стартираме Excel-овия калкулатор. На титулната страница има предвиден линк към страницата на Excel, която осъществява вариационен анализ. Активираме съответния линк. Страницата съдържа няколко основни части. Първата е таблица 1, в която се въвеждат стойности. Предвидена е възможността да се обработват до 5 променливи величини. Ние ще обработим за целите, например, само една. Таблица 2, в която ще се появят резултатите от обработката. Пояснение на показателите, включени във вариационния анализ, е направено под табличката, съответно показатели за средно равнище, разсейване и форма на разпределението. А приложение с критичните стойности на коефициента на асиметрия ексцес при равнище на значимост 0,05 и съответен обем на извадката е предвиден най-ниската част на калкулационната страница. Освен това е заложено автоматично построяване и на боксплот диаграми. Нека да копираме стойността на променливата X22. За целта активираме линка HBAT200. Копираме стойността на променливата X22. Връщаме се към страницата, която осъществява вариационен анализ и с Pay Special поставяме стойностите. Резултатите от обработката вече са готови. Нека погледнем първо боксплот диаграмата. Както се вижда, минималната стойност е някъде около 37,8, максималната стойност е някъде около 77, 25% от стойностите е около 51%, 75% около 65-35%, а медианата е 58,6%. Модата 61,1, има известна разлика между тях. Вариационният анализ в таблица 2 показва следните стойности. Броя на изследваните е 200, минимална стойност 37,1, максимална стойност 77,1, а размаха, разликата между максималната и минималната стойност е 40%. Средната аритметична величина 58,2, а стандартното отклонение 8,97. Коефициентът на вариация, който се получава като стандартното отклонение се раздели на средната аритметична и се умножи по 100 е 15,45%. Както е известно, ако коефициентът на вариация е до 10%, разсейването на стойностите е малко, извадката е силно еднородна. Ако е между 10 и 30%, както е в нашия случай, разсейването на стойността е средно, извадката е приблизително еднородна. Коефициентът на асиметрия е много близко до 0 число, минус 0,062. Разпределението е симетрично, това личи от боксплот диаграмата. Ексцесът, емпиричната му стойност е минус 0,737. В калкулатора е заложена следната логическа функция. Ако коефициентът на асиметрия или ексцес е по-голям от критичната стойност, съответното число се съпровожда с една звездичка. В случая се е появила звездичка, което означава, че коефициента на ексцес се отклонява статистически значимо от нулата. Нека да видим защо е така. Критичните стойности на коефициента на асиметрия и ексцес, както казах, са представени в приложение 1 при обем на извадката 200 изследвани лица и равнище на значимост 0,05. Критичната стойност на коефициента на ексцес е 0,684. Ексцесът на тези данни минус 0,737 по абсолютна стойност е по-голям от критичната стойност. По тази причина считаме, че емпиричното разпределение се различава от нормалното теоретично разпределение, тъй като коефициента на ексцес с отрицателен знак върхът на разпределението е по-нисък от характерния за нормалното разпределение. Това отклонение не е чак толкова съществено, че категорично да кажем, че разпределението на тази променлива величина е различно от нормалното. Незначително е отклонението, така че при по-нататъчни анализи за тази променлива величина биха могли да се ползват и параметрични статистически показатели за изследване на зависимости или за проверка на хипотези.